Добър вечер, уважаеми зрители. Това е телевизия БАЦ. Аз съм Радостин Любенов. Вие гледате публицистичното предаване «Гласът на Петрич». Предполагам, че вече от анонсите сте разбрали, че от тази вечер започват дебатите за бъдещето на община Петрич. Повода, разбира се, провокирани сме от предстоящите парламентарни избори. Не го приемайте, уважаеми зрители, като предизборно студио. Не е това целта на упражнението. Каниме политиците, знаковите политици от този град, да вземат отношение за случващото се в страната и, разбира се, пречупено през местните проблеми. Казвам добър вечер на моите гости в днешно издание на предаването «Гласът на Петрич», като се започна от господин Илия Вачев. Вие сте представител, да не бъркам, дано не се бъркам, Българско национално обединение, нали така? Има интересна новина с тази вече с вашата партия. И другото знаково лице на Петрич, добре познато на петричани от местните избори, адвокат Любомир Георгиев. Добър вечер. Добър вечер, благодаря ви за това участие. Зрителите на телевизия БАЦ. Така, благодаря ви за това участие. Поводът да започнем тази вечер са изборите, но ще кажа нещо, което от кухнята на предаването. Тази вечер искахме този дебат да бъде свързан с така наречените нови политически играчи. Става въпрос за проекта на Майя Манолова, на Републиканци за България, проект на Цветан Цветанов, проекта Слави Трифонов, но така да кажа на уважаемата аудитория, че тази наша идея не се реализира по чисто прозрачни причини. От партията на Слави Трифонов има решение на национално ниво да не се участва в дебати. Да. За мен това, признавам си, необяснимо, тъй като всяка една партия, която има претенция да представлява хората, да се грижи за хората, да управлява хората, странно, че се бяга от такива дебати. Но, както се казва, е нищо ново право под слънцето. Ами, също важи, сега не знам, поканих и представител на Републиканец за България в днешния дебат, госпожа Гичка Нушева. Тя отказа по чисто прозрачни причини, обеща по ангажимент да участва в следващите издания на предаването «Гласът на Петрич». Да, но... Тази вечер трябваше да вземе участие представител на Майя Манолова. Имам уверението, че участва в другото издание, следващото издание на предаването «Гласът на Петрич». Както идея, свикнали сме с тия истории, не ние за първи път. Аз ви благодаря на вас, че ви имахте тази смелост да участвате в ефир на телевизия БАЦ. Господин адвокат Георгиев, вие сте участвали друг път, така че... Да, аз бих искал преди да започнем да коментираме, да направя едно уточнение за зрителите. На тези парламентарни избори аз не съм кандидат за депутат от никоя партия. Вие сте общественик. Да, явявам се тук като един общественик, като един човек с публична позиция и за моите така приятели в кавички, нали, пак ще го отбележа, на изминалите местни избори за мене гласуваха 2800 човека, без 20, което беше един много добър резултат. При условие, че вие не сте популярни. При условие, че мене не ме познаваха хората тук и при условие, че нямахме никакви пари за кампания. Така, никакви. Да. Говоря, т.е. исках да кажа на зрителите, да не ме разберат погрешно, не, няма да застъпя позицията на нито една партия, тъй като към днешна дата аз не членувам в нито една партия. Това искам да кажа. Тази вече чуем и гласът на петричани. Обективно, обективно, да, обективно, като адвокат, като човек, който чете, нали, законите и следи процесите така в България. Започваме с добрите новини за партия Българско национално обединение. Тази вечер имаше ексклузивна новина за това. Между другото, тя беше цитирана от профила на господин Васил Бошков, който се похвали,
че европейската заповед за арест, издаден от прокуратурата без санкция на съда, е невалидна. Негодна. Това е новина от тази вечер. Това реши съдът на Европейския съюз в Люксембург. Трябва да черпите по този повод. Въпросът е, кой ще плаща сметката? Това е... Ще засегнем тази тема. Още вчера Уестминстърския съд в Лондон е прекратил всички дела от България, образувани от Иван Гешев и неговите предшественици по европейски заповеди за арест. Цитирам тук решението и новината. Решението на Съда на Европейския съюз, уважаеми зрители, прави невалидни европейските заповеди на Цветан, забележете, подчертавам, на Цветан Василев, Васил Бошков и много други лица, издирвани от прокуратурата в България. Всъщност прави невалидни всички европейски заповеди. Това е едната новина, която ще засегнем тази вечер в ефира на телевизия БАЦ. Другата новина. Президентът Румен Радев атакува пред Конституционния съд законността на бюрото по защита към главния прокурор. Структурата е на пряко разпореждане на Иван Гешев и през последната година нашумя с участието си в редица показни арести, включително с нахлуването в президентството. Акцията подейства като запалител за избухването на масовите граждански протести с искането на оставка на главния прокурор и правителството, наред с саморазправата с Христо Иванов, на плажа край сарая на Доган. И другото, което е интересно за Пиринския край, което ще засегнем тази вечер в ефира на телевизия БАС, много интересно е дисбаланса на управленско ниво, на областно ниво на Благоевград. Се взе решение, взеха се извънредни мерки срещу коронавируса в Благоевградска област. Заповедта е в сила от 11 март. Всички ученици от 5 до 12 клас остават на онлайн обучение в домовете си, спират извънкласните дейности, затварят големите търговски центрове, молове, зали за фитнес и танци, кина, театри, съобщиха от областният кризисен щаб, свикан от губернатора Бисер Михайлов. Интересното е, че кмета на Благоевград не се е загрижил за своите жители, а пък изведнъж областният управител се е загрижил за областта. Има това, което прави впечатление, че всички, които са свързани с ГЕРБ в тази страна, налагат кризисни мерки, а тези, които са свързани с така наречена опозиция, кметове, които биват представлявани от БСП, не им пука за гражданите. Такова нещо четох днеска четох в форумите. Както да засегнем тази тема. Как това нещо отрази COVID-кризата в Петрич, господа? Добре, да почнем. Как се отрази COVID-кризата? Ами, бизнесът е съсипан. След една година затваряне на магазини и на всякакви малки предприятия, как може да се отрази? Днес в социалната мрежа Facebook един мой приятел, който има фитнес тук в Петрич, се беше пошегувал да си вземе гиричката и тежестите и да отиде в един ресторант да се упражнява на лежанката. До 10 часа. Да, до 10 часа, понеже в ресторанта може, а неговия фитнес е затворен. Не. Извинете, това е абсурдно. Това е малумна политика. Да, но малумна управляващите ще ви репликират, като кажат, че в крайна сметка правиме, за да спасим хората. Кое спасявате, когато в ресторанта има 20 човека, в фитнес има 5 човека? Кое спасявате? Също и в големите вериги магазини. Това е несериозно. Има политиката... Големото отворение. Да. Политиката е на хаос. В заведенията и в фитнесите са много по-малко хората. Добре, ще почнем по същество дебата. Аз искам да добавя, значи в 10 часа идва короната и всички трябва да тръгнат от заведението. Дим да ги няма. Или ако седнат седми човек, ако седне на масата, също корончо пристига. Да. Добре, предлагам сега да започне дебата. Поставяме началото сега. Парламентарни избори 2021 година. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Всички се вълнуваме, сега всички правят равносметка за изминалите 4 години. Управлението в страната и в Петрич. Добро ли е, според вас, управлението на национално ниво? Управляващите се хвалят, че сме цъфнали и вързали. И това, ако е добре, успешно това управление, това успешно управление отрази ли се добре и на петричани? Според мен управлението не е успешно, защото след 11 години, така е, от 2009 до 2020 управление на ГЕРБ е на
последно място по доходи, на първо място по смъртност, на първо място по корупция и с най-лошо здравеопазване. Така че според мен управлението не е добро. Виждаме, че се правят постоянно некачествени проекти навсякъде, където виждаме премиера беше във Варна, след два дена улица за 2 милиона пропадна, метрото пропадна. Къде какво се захвана, всичко пропада. Да, Рилския манастир след него, след 6 дена след неговото посещение, пътя също пропада. Сега значи, да не пропадне говори и за тунела Железница. Еми сигурно, говори се да, за... Да не дава Господ. Да не дава Господ. Говори се за постоянно за превенция. Еми, не можах ли да вземат превентивни мерки, това къде падна това срутище на пътя, да го махнат преди да правят новия път? Една дума, вашата партия, дума... която се изявява като алтернатива на статуквото, не одобрява управлението на страната през последните 10 години. Да, виждаме какво се получава, крадат се бизнеси и така нататък. Адвокат Георгиев, вашата позиция. Европейска държава. Последните 4 години това наречено, така наречено успешно управление, както ни го представят от ГЕРБ, да, отрази ли се добре на петричани? На вас? На някои петричани се отразило много добре. На мнозинството не мисля, че се отразило добре. Значи, моето мнение е, че националната политика е абсолютно сгрешена. Първо от към ръководни кадри, навсякъде, където има администрация, така да се каже, се промотират партийни назначения, а не хора, които са можещи или не можещи. Mm-hmm. Значи, хората трябва да разберат и да се борят за свободата. Свободата и ние не сме си извоювали даром. Mm-hmm. Трябва да се бориш и достояваш. Когато един човек не си върши работата, един път, два пъти, три пъти, той става вреден за обществото. Mm-hmm. Той става вреден за всички нас, защото от неговите той не плаща. Mm-hmm. Нали знаете, държавните служители, които правят грешки, те не плащат. Да, ние ги плащаме, обикновените хора. Плащаме ние. Така че аз за политиката на Бойко Борисов мога да кажа само, че е абсолютно неправилна, сгрешена и тотална катастрофа. И не е нужно да давам суха статистика, икономически, толкова милиони, толкова милиарди. Само погледнете населението. Дали той иска да живее тук или не иска. Връщат ли се хората от чужбина, за да живеят тук, за да създават бизнес или не се връщат? Ами населението постоянно намалява. Значи нито се увеличава приръста. Какво правим с децата? Само ще ви кажа ето една политика, която си правя някакви паралели. Нали? Това е логически съждения. Така. Силогизми на гръцки. Така. Как може да се тупат в гърдите, че правят много за обществото, дават милиони, милиарди, дава Бойко Борисов, когато детските градини, примерно, са платени. Така. Не казваме, че кой знае какъв разход. Нали? Окей, дават родителите 50-100 лева, но за някои хора 50-100 лева са много пари. И аз питам, добре ли е, уважаеми съграждани, примерно големите партии да имат милиони от партийна субсидия, да се возят в лимузини, а ние, гражданите, нали, всички, които живеем примерно в Петрич, да плащаме за детски градини. Еми не е добре. На вас прави ли впечатление, господин Любенов, чували сте, че в някои общини в България се прие за безплатните детски градини? Тук имаше предложение от някои общински съветници да също да има безплатни детски градини. Не помня от кои точно бяха. Дали не беше, се прие. Дали беше от БСП или от ВМРО, не мога да ви кажа. Но не се прие. Ами кой бе хора не го прие това? Еми мнозинството от ГЕРБ не го прие. Нали? Дайте да говориме с истината. Кой не иска? И това не е популистко. Как ще насърчиш, освен с данъчни стимули, младите семейства? Говоря пак обективно. Не съм член на никоя партия и не работя за никоя партия на тези избори. Но харесвам от всяка партия по някои политики. Вчера ми направи впечатление интервюто на госпожа Нинова при Цветан Каризова. Okay. И там ми хареса една много хубава идея, която аз също споделям. И която мисля, че и Илия ще се съгласи, че е хубава, независи, защото идеите, уважаеми съграждани, не са нито на адвокат Георгиев, нито на Вачев, нито на БСП, нито на ГЕРБ. Хубавите идеи са хубави, ако
е хубаво за него, ще е хубаво и за мене. Така че ако той предложи нещо хубаво и каже дайте да гласуваме, аз ще гласувам за него. Не ми трябва слава, не ми трябва щеславие, нали така? Така. Госпожа Нинова какво каза? Част от доходите на населението, които плащат като данък общ доход, нали, физическите лица, защо не е и част от корпоративния данък, да остава в бюджета на общините. Веднага казвам на прост пример. Ако тук в нашата община имаме 1000 данъкоплатци, които са физически лица, и тези 1000 данъкоплатци плащат, да кажем, 100 000 лева в централния бюджет, защото това са приходи за държавата, държавата автоматично да връща 20% примерно в бюджета на община Петрич. Справедливо ли? Справедливо е. Ами сега ще ви кажа... Ами не е справедливо, защото веднага ще ви репликират. Защо да не е справедливо? Ами не е това е една пета. Защо да не е справедливо? Не е справедливо, защото значи, ако трябва да има база, трябва да... В София е 2 милиона, гони 3 милиона. Ако се върне 20 бюджета на софианци, не, дадох пример. Малките градове ще останат без пари. Не, не, просто ви дадох. Да, това е политиката вече да се намери в баланса. Защото София пълниха знака. Абсолютно сте прав. Значи, когато говорим за голям бюджет, ще е по-малък процент. Когато говорим за малък бюджет, ще е по-голям. По-голям. Да, да. Аз ще ви кажа един пример. От моята практика, така случайно ми попадна. Ами тук в Петрич, господин Любовинов, има много гръцки фирми, нали така, знаете? Така. Знаете ли, че тези гръцки фирми, някои от тях плащат милиони евро данъци? Така. Евро. Корпоративен данък. И са тук, в Петрич. Те ги плащат тук, но големите данъци те ги плащат, но те отиват в София. София, да. Какво пречи една десета от този данък да се върне? Вие знаете ли 100 000 евро, примерно, за нашата община, какви огромни пари са, ако се връщат. И т.е. връщам се. Дайте да си стиснем ръцете, независимо дали си от партията на Бошков, дали си от БСП, дали си от ВМРО. Дайте да си стиснем ръцете и това да е обща политика на всички нас, срещу ГЕРБ, защото така. Те това няма да го приемат. Ето, казвам ви конкретен пример. Аз съм тук от 5 години и за тия 5 години на бюджета е нараснал почти 2-2,5 пъти, говоря бюджета на община Петрич, да. За този период, почти 5 години. Да. Аз като дойдох, бюджета беше около 20 милиона, да. Сега е 55 милиона. Тази година е гласуван 55 да. Милиона бюджет. И благосостоянието... Ето, ви, така биха казали управляващите. Благосостоянието увеличило ли се? Благосостоянието увеличило ли се два пъти? Ще кажете, вие сте тук в това. Ами аз ви казвам, не се. И сега ще кажа една новина на хората, така. Защото хората не я знаят, аз съм запознат с тази тема, с темата за боклуците, за сметосъбирането. Така. Миналата година община Петрич възложи на, по закон за обществените поръчки за нов 5 годишен период, т.е. от 2020 нататъка, новата поръчка, окей, спечели една фирма с нов договор. Знаете ли за колко? За 8 милиона без ДДС. А знаете ли колко беше стария договор от 2015 до 2020? 5 милиона без ДДС. Колко е разликата? 3 милиона повече ще плащаме за сметосъбиране. Искам да попитам аз. Вие казвате, че е нараснал бюджета. Ами той нараства, господин Любов, ама нарастват и разходите. И защо нарастват тези разходи толкова? И разходите нарастват и данъците. Кой? Аз съм един адвокат. Прост, глупав адвокат. Не разбирам нищо от финанси. Ама абсурд. Само в общината разбират от финанси. Ами излезнете и обяснете ми, бе, хора. Как така 3 милиона нараснаха тези разходи? Да? Как нараснаха? Обяснете на този прост адвокат. 3 милиона за какво ще ги даваме повече перо по перо? Нали, защо предишния беше 3? Изменила се минималната работна заплата. Добре, изменила се. Колко са служителите на чистотата? 150 човека. Затова ли нарасна с 3 милиона? Моля ви се. Нали, дайте сериозно. Значи, господинов, когато няма, как да кажа, един хубав контрол, добър контрол за това да се спестяват парите, и не да се спестяват, а да се харчат разумно. Да се харчат разумно, добре? Разумно, да. Да се харчат разумно. Вие тогава може да ми кажете, че е нараснал и три пъти бюджета, ама ако нарасна три пъти разходите, ползата за нас, за нас е нула. Така че аз задавам въпроси и нека хората да си отговорят кой управлява тази община, кой е кмет на общината, кое е мнозинството общински съветници, нали, на ГЕРБ и на техните съдружни партии, които ги подкрепят, бизнес партии. Така.
Защото вие знаете ли бюджета как се прие сега на общината? Как се прие, кажете? На тъмно. В понеделник на 1 март е качена някаква страничка. На страничката на общината, където я я отвориш, я не я отвориш. И аз мисля, че вторник проверявах, но нямаше нищо качено, но това ще го видим в съда сега. Mm-hmm. Няма проблем. И в петък беше прието. Вие граждани на община Петрич, моето уважение, считате ли за нормално в понеделник да се обяви дневен ред за заседание в петък и това да не се разгласи на хората, да се каже, хора, в петък ще гласуваме бюджета. Нали? Ако искате да си изкажете, защото гражданите имат такова право, но трябва да се запишат един ден преди заседанието, да отидат в общината и да се запишат в един списък. Е, кой гражданин ще си изкаже, когато вие скорострелно за 3 дена правите поканата, насрочвате заседанието и приемете бюджета? И колко човека от общинския, колко общински съветници гласуваха против? Трима, двама, трима, не помна, защото и как да помна, когато аз не съм присъствал? И как тези заседания, защо не се предават в интернет? Нали, това го има, това го говорихме преди две нали, това го има в правилника. Ами аз ще ви кажа, възмутен съм от това управление на общински съвет, възмутен съм от тая фасадна демокрация. Как може, бе, браткове? Как може, бе? Нали, прозрачност, нали, излизахте на изборите, така. Казвахте добро управление, така. Прозрачно. Къде е прозрачното управление, когато така. Не го публикуваш в интернет, да се предава пряко? Знаят ли хората, извинявайте, обаче съм ужасно възмутен, знаят ли хората, че като напишат в интернет парламент БГ, излиза сайта на Народното събрание и там можеш да гледаш на живо заседанието на Народното събрание. Обаче в Общински съвет Петрич не можеш, защото тук имаме други управляващи, по-умни, по-красиви. Вероятно, това предполагам, че е пропуск в управлението на Петрич. На ГЕРБ предполагам, че е следващия мандат, че го пропуск, това е целенасочено, господин Любенов. Целенасочено. Ами да, защото в правилника на Общинския съвет е записано, има възможност за предаване. Щом има възможност за пряко предаване, трябва да има воля. Трябва някой да каже на един IT програмист специалист, ела свържи тук тази камера. Може бе в Петрич да няма IT специалист. Няма, да. О, разбира се, тук така, сме. Предполагам, не знам. Тук сме, дивата Индия няма, да, разбира се. Чета национално ниво, защото се опитваме тук да пречупим разговор през правителствената политика, защото в крайна сметка обсъждаме сега парламентарните избори и дали успешното управление на ГЕРБ, както нали, те го отчитат управляващите, сега не ми е работа да дам квалификации, управляващите го отчитат като успешно. И казваме, ето цитирам изказвания например, на Томислав Дончев, те представиха своята управленска програма пред, така как да се изразя, удобното синдикално дружество в тази страна, КНСБ, тя с това е известна. Така, какво казва там Томислав Дончев? Аз цитирам, защото не съм присъствал на това нещо. Цитирам, КНСБ, акценти от предизборната си програма на ГЕРБ. По думите им, брутният вътрешен продукт е нараснал с една четвърт, как казва Томислав Дончев. Сигурно, на КНСБ. Да. Заплатите са нараснали с 41%, да. А минималната пенсия се удвоила. Според него трябва да се възстанови нормалният политически диалог. Значи той признава, че няма нормален политически диалог. И какво друго казват? Обещават заплата, минималната заплата ще да стане 500 евро или 1000 лева, а пък средната работна заплата ще кога? Стане 2000 евро. След 4 години. Така, значи това е за следващите 4 години. Звучи ли ви това реалистично, да, господа? Не ми звучи реалистично, защото те, ако искаха, можеха да го направят за тия 4 години. То обещание, нали, както казват, преди лов и преди избори, това след лов и преди избори се дават големи обещания. Най-големите, най-много се лъжи. Въпросът хората вярват ли на тези обещания? Не вярват. Аз провеждам разговори тук с жителите на община Петрич, никой не вярва. Значи ние започнахме 2007 година, като влезнахме в Европейския съюз, бехме на едно ниво с Румъния. В момента минималната пенсия на Румъния е 915 лева. Да, ме, сега ще ви репликирам. Сръбският премиер каза, че до края на годината ще стигнат големите заплати в България. Не знам, аз съм ходил в Сърбия много пъти. Виждам, че живота е по-добре устроен. По-добре устроен и по-лесен.
А в Северна Македония значи, как ще най- най-ощетени са пенсионерите. Са, дават им нали, по 50 лева, обаче тези хора, които са построили България, са най-ощетени. И аз познавам много хора, които не могат да си купат нито месо, не знаят какъв е вкуса на месото, на рибата, ако, на кашкавала и така нататък. Ако мога тук само да вмъкна, да. Е това, което казва Илия, да си продължи после. Да. 300 лева станала пенсията. Еми добре, обаче един пенсионер, ако има лекарства за 80 лева и ток 100 лева, той... Как ще живее, ако не са неговите роднини да се смеем ли да плачем? И тези това се да. Говори, че това е геноцид. Да му плащам от Европа. Се. Ако няма пенсионерите близки в чужбина, ще умират от глад. Да, разбира всичко се. Това, което казвате, не кореспондира с общо убеждение, че България върви и цъфна от всякъде. Ами именно. Значи управляващите живеят в един паралелен свят, в една друга реалност на Марс. Ние те сме граждани и виждаме да. Как се живее в България. Последните 4 години, тук на местно, ще прехвърляме местно национално ниво, да. За пак парламентарни избори, на местно ниво управата тук се хвали, че с обединението на болницата, mm-hmm. това е важно тук заради COVID-кризата, mm-hmm. с обединението на Петричката болница, тази на Санданската болница, да. Са преодоляни загубите, които е имала тази болница. Mm-hmm. Сега вече на печалба правят се инвестиции. Да. Не може да отречете, че има подобрение в материалната база да, на болница. Има въпросът е, дали ефективно така. Се управляват тия големи бюджети, с които се хвалят управниците в този град. Моето лично мнение за обединението на болницата е, че за момента не е ефективно, защото данните, които изтекоха преди няколко дни, че в бюджета се залагат още средства за подпомагане на болницата. 400 хиляди е ясен да. Показател че за резултатите. Че не са окей нещата. Да. Казва, че е на печалба. Че не са от най-добрите. Е, коя болница, която е на печалба, има нужда от финансова инжекция от общината? 400 хиляди. Те се оправдават заради COVID-кризата, защото действително станете... Качеството на услугите не се е повишило. От държавата се отпуснаха милиони за COVID-кризата. Няма кадри. Нали? Според мен реформата е неуспешна. Тук е за Петричка. Да, и също това е на гърба и на общините, защото те са принципал на болниците. Тоест, вие смятате, че обединението на двете болници не е окей? Okay. Не е. И нашата болница е една от най-хубавите бази, която чисто менеджерски не се развива. Аз ще ви дам един пример. Моята баба лека и пръст почина миналата година. И се наложи 2-3 пъти да настаняваме тук в Петричката болница и се оказа, нали, после в Санданския карахме, там по-добре я третираха. Mm-hmm. С ръка на сърцето го казвам, там имаше повече специалисти. Mm-hmm. Защото на менеджера е там, да, шефа е там. Само да знаят, аз го бях пуснал това във Фейсбук, в Петричката болница, където беше настанена, в стаята, има туалетна. И всички са, много хора са ходили. Еми в туалетната нямаше туалетна хартия, нямаше и сапун. Къде това е? В Петричката? Да, в Петричката болница, сигурно когато лекарства, беше настанена тук. И тая COVID-криза? Ами то беше... Да, миналото година имаше COVID, точно така. Да. Значи по времето на от COVID-криза... От март месец. Да, тя след март месец баба ми беше в болница и нямаше туалетна хартия и течен сапун. Отидох, купих туалетна хартия, течен сапун, даже им купих цял пакет. Оправданието беше не, че някой ги крадат. Добре бе хора, дори да крадат по едно топче хартия недобросъвестни пациенти, абе слагайте я тази, замените тази туалетна хартия, за нея ли нямаме пари. И да ви кажа още нещо. Така. Има придобивки. На черното бяло не можеш да кажеш. Има скенер, има нови неща, има линейка. Да, което е хубаво, е хубаво. Обаче аз трябва да се признава. Трябва да се признава. Ние не сме тук само да говорим черни неща. Но ние сме тук, за да си говорим обективно. Освен хубавите работи, просто баба ми беше в лошо състояние. Mm-hmm. И в леглото, на леглото, което трябваше да легне, то беше по-високо. А тя е ниска жена и тя не можеше да се седне и да се изправи. И се оказа, че това легло е от комунизма, от преди 50 години, което няма механизъм или беше развален, не помна, за да се вдигне леглото и да се такова. Имало в друга стая такова легло. Аз питам, това ли е грижата за пациента? Защото когато ти си болен, ти имаш нужда да имаш удобства.
А удобствата са едно ново, хубаво легло. Давам ви пример. Значи, нещата, има много неща, които трябва да се направят още. Разбирате ли, господин Любанов? Не е само за да купим една линейка. И сега имаше новината, поне сме на тема здравеопазване. Помниш ли, Илия, имаше една новина за, нова спешна помощ, линейка, да, извинете, че ми, за нова линейка, която да обслужва селата. Хубаво, прекрасно, имаме нова линейка. Питайте колко пъти ходи в селата, може ли тая линейка, като отиде в селото, по тия чукари нагоре, примерно в Гега, да направи, да издаде направление? Не може. Нали? Пак трябва, пак трябва човека да се свали, нали, до Петрич, за да отиде при джипито и да му издаде направление за друг специалист. Значи, има други начини. Има лекарите трябва да се нали, джипитата да ходят при населението. Да, линейка, окей. Но има какво да се желая, разбирате ли? Не е само. Най-важният проблем е липсата на кадри. И липсата на кадри. Значи, всеки, който се е сблъскал с това да търси спешна помощ, е влезнал в един омагьосен кръг. И това не е само в Петрич, това е в цяла България. Да. Цяла България. Значи, има недостиг на кадри. Отиваш в болницата в Сандански и ти казват, всичко е ковидно. Отделението е ковидно. Идваш в Петрич, спрашвате в Петрич, идваш в Петрич и ти казват, ама трябваше в Сандански да се върнеш. Да, и ти да. В един не знаеш какво правиш. Аз лично съм бил пострадал от това нещо, да. И аз също, затова го казвам. Добре, значи, не, аз като ви слушам отчаиваща работа, тук особено за малките. Значи има хора и с други заболявания, които здравната помощ към тех... Аз искам да задам един въпрос на... искам и нашите... понеже аз казах, ето той е кандидат-депутат, той нека да отговори, аз не съм кандидат-депутат, обаче го задавам и на другите кандидат-депутати, на уважаемите кандидат-депутати от ГЕРБ, от другите големи партии. Вие, господа, излезте с едно непопулистко, абсолютно разумно решение. Защо възрастните, най-възрастните, които имат ниски пенсии и колко е трудно да се удостовери един човек каква пенсия има, издавам с едно удостоверение и се знае каква пенсия има, и децата, защо трябва да плащат 20% ДДС на лекарства? Тези хора не трябва да плащат никакъв ДДС върху лекарствата. Възрастните хора и децата, най-уязвимите групи от нашето общество. И аз предизвиквам сега кандидат-депутатите на ГЕРБ и на другите партии, които, но не случайно казвам ГЕРБ, защото те се тупат в гърдите като основна сила, ще внесете ли вие законопроект, ето тук местните кандидат-депутати, ще внесете ли законопроект да бъдат освободени и ще лобирате ли за това да бъдат освободени децата и възрастните от 20% ДДС? Ако отиде да си купи едно лекарство, което струва 30 лева, нали, ще му се намали с 7-8 лева, колко се пада там, на него лекарството. Това добре ли е за хората? Добре ли е, господа кандидат-депутати? Или не е добре? Друг проблем е да се въведе вече електронно правителство, електронна здравна карта. Вече и в Албания има електронна здравна. Влизаш в аптеката, подаваш си картата. Естествено. Всички знаят, без да казваш, дават ти лекарствата, ставаш естествено. Си отиваш. Колко трудно е пенсионера от джипито, когато му е изписало едно лекарство, да отиде с тая карта в аптеката и да си изпише пенсионер с най-ниска пенсия, освободен от ДДС. Да. Дете, непълнолетно, освободен от ДДС. Едно от слабите звена на това правителство. Моля ви се. Едно от слабите звена на това правителство, това, което всички го отчитат, е, че толкова време ни въведоха електронно правителство. А се дадоха милиарди за това нещо. Милиарди не, но милиони се потрошиха. Може, това означава, че нямаме достатъчен управленски капацитет. Не, сигурно. Дори на национално ниво. Нямаме. Вице-премиера Дончев се занимаваше с електронното правителство. Вие искате в Петрич да всичко да мине по електронно. Аз ще ви кажа, национално ниво не мога да се оправя. Аз ще ви кажа... Ако стане национално, ще стане и в Петрич. От нашата практика. В България сме 14 000 адвокати. В цяла България. И определени съдилища, с ръка на сърцето, Петричкия съд и Окръжния съд в Благоевград са напред в това отношение. Те приемат електронни документи. Но колеги се оплакват от други райони на страната, че примерно съда му казва, подал си документ по имейл,
подписан електронно с една джаджичка, електронен подпис се казва. Не ти го признавам, искам да ми го донесеш подписан на ръка. Чакайте бе, нали усвоихте 40 милиона лева за електронно правосъдие? И кой ги усвои тези пари? Ами не сме ги усвоили ние адвокатите, усвоили се ги Висшия съдебен съвет и Министерство на правосъдието, които се занимават с тези неща. Кой управлява Министерство на правосъдието? ГЕРБ. Там се смисля с майти министри. Да господин върнем, Начев, моля ви за... тук е сега да не ви подхване прокуратурата, защото вашия неформален лидер го подгони прокуратурата, сега да не ви подгонат и вас. Или вашия кандидат депутатски имунитет ви пази. Или за сега ме пази, за един месец след това ще видим. Да не ви видим и вас в Дубай са те ще ми направите услуга. Ще ми направят, не вие. То не е смешно, е тъжна работа. Еми тъжна е, защото се случва в една европейска държава. Значи аз искам да се върнем и на проблемите в община Петрич, защото сме от тук. Значи моята оценка за управлението и за развитието на община Петрич е отрицателна. И тя е базирана на множество разговори с жители на общината. Така. Значи ще кажа част от нещата, които не ми харесват. И първото е, както говорихме за здравеопазването, за кризисния щаб искам да кажа. Има ли някаква информация от кризисния щаб към жителите на общината? Той до ден днес. То свърши кризата или не? Ами не е свършила. Значи в момента казват, че ще има нова пандемия. Тук е колежката от новините, Любка. Да, знам за репортажа. Направи покъртителен репортаж от тази история. Че не знаеш, че човека, който дига телефон, не знаеш какъв е този телефон. Да не знаеш за кой е този телефон. Да, недостатъчна информация. Значи, и това е кризисен щаб. Никаква връзка между кризисния щаб и жителите. Значи за мен този кризисен щаб е като чудовище от Лох Нес. Всеки е чувал за него, ама никой не го е виждал. Значи в този кризисен щаб няма нито един лекар. Е кой ако не? Един лекар може да даде най-добрите насоки за справянето с проблемите. Ние до ден днешен не знаем колко са болните от COVID в Петрич. Значи, кои са тук трябваше да има, да се казва колко свободни места. Колко свободни места има в болницата. Колко са... Ще ви върна пак на темата за бюджета, който се прие в изминалия петък. Всичко е на тъмно тук. В тая община, ако може нещо да се така да се претупа, да мине, хората да не го забележат, защото ще ме прощавате много. Обаче да публикуваш нещо на интернет страницата не е истинско разгласяване. Истинско разгласяване, знаете ли кое? Ако аз бях кмет, аз щях да го пусна на екрани, щеше да има екрани пред общината, на площада в Петрич, на които щеха да се пускат обявления. Какво преди 100 години биеха тъпани селото и разгласяваха. Да ли ми казвате? Разбирате ли? Какво става? Когато мишки, нали знаете, когато липсва собственика, мишките играят в къщи. Котарака, как беше? Котарака, когато... Да. Еми, обществото липсва в Петрич. Господин Георгиев, вие много добре знаете, че хората потънали от битовизмите си, от земния живот, който последни ме грижа какъв е бюджета на община. Ама как няма ни ме грижа? Обаче в същото време се оплакваме, скапана ни е държавата, управниците са ни скапани, политиците са ни скапани, а ние кога трябва да... Ето, колко са хората като вас, които се интересуват как се харчат парите на петричани? Ето, питам ви вас. Много малко. И за това става. Аз точно това искам да апелирам тук и към хората. Спряха местната телевизия, спряха публичността на работата, управлението. Колко хора скочиха? Колко политици, колко партии скочиха срещу това нещо? Ще ви кажа, трябва да се промени. И за това става въпрос. Част от моите идеи като кандидат кмет на Петрич, знаете ли кои бяха? Точно това нещо. Преди приемане на бюджета да има във всяко село и във всеки квартал, примерно на Петрич, общо селско събрание. Кмета да извика колкото желаят, колкото искат да отидат. В читалището. Това му се вика обществено обсъждане. И да каже, уважаеми съседани, смятам да предложа тази улица, тази градинка. Вие какво смятате? Искате ли да предложите нещо? И хората си гласуват, един протоколчик се казва, води протокол и казва, преброява гласовете и казва, ето, демокрация ли искаме? Демокрацията е, когато се съберем
всички. Когато господин Любенов, аз ви дам моя телефон и вие решавате дали да го продадете или да си говорите с него, това не е демокрация. Демокрация е тримата да решиме тук. Те в да, кмета ще така, ви репликира, ще каже. Те са ми избрали хората, не е какво им се обяснявам. Защо така ли? Избрали са ме, айде бе. Гласували са ми доверие, аз управлявам. Значи, вижте сега, много сериозна забележка. Те са го избрали да управлява, но тези 4 години кмета на всяко населено место, кмество е длъжен да събира хората, да ги попита. Заплатата на кмета идва от нашите говорим, пари. Говорим за едно събиране. Хора, да. Говорим за едно събиране в годината. Не за 1000. За едно, преди бюджета, преди да се приеме бюджета, той да бъде основния закон на общината. Защото местния бюджет, хората трябва да знаят. Бюджета на държавата го приема парламента. Ама местния бюджет и вашата съдба тук на местно ниво се приема от общинския съвет. И когато кметовете си отиват там и си предлагат кой каквото иска, примерно, не че е лошо, те предлагат нещо добро за селото. Обаче думата на хората трябва да се чуе. А думата на хората ще се чуе, когато почне някой да ги пита. Какво искаш ти? Така, никой не ги пита. Точно. Един от проблемите по селата... Аз искам само да кажа друг един важен проблем е започването на някои проекти, които не се довършиха. Тук е за Петрич. А някои, които точно се довършиха, са некачествено направени. В Петрич трябваше 2019 година в Петрич да има нов парк. Този парк все още не е готов. Вече сме 2021 година. Не, за кой парк говорите? Парка на Рокфелер, над Рокфелер. Е, не, това не е парк, това е градинка. За него ли говорите? Или сега тук се казва парк. Ага. Парк. Е, това не е сериозно. Не, парк. Е, кое парк, е парка това? Е, парк е. 2021 година. 7, айде да не са 5 минути, 10 минути пеша от един край до другия. Показваха ни, му се показваха ни снимки, да. Показваха ни някакви макети, които нямат нищо общо с действителността. Така. Този парк трябваше да е готов вече. Значи, апелирам и към вас, журналистите, да питате каква е причината да този парк да не е готов, да. Дали има санкции от Европа, защото той е правен по европейски проект. А това е работа на опозицията тук. Значи, това е работа и на журналистите да питате, а тук никой не пита. Ако един гражданин нещо пропусне или не направи, глобата, държавата, примерно или общината, веднага тръгва и му налага глоба, нали така? Така. Обаче, когато една частна фирма, не знам даже коя го изпълнява, се забавя 2-3 години, нашия кмет бездейства и глоба няма. Направете си вие сме. 3 месеца направиха едно платно на излизане от пътя, новия път за Беласица, за главния път за Подгорие. Да. 100 метра платно, направиха го края на 2020 година, вече е ремонтирано, има 6 големи кръпки. Това какво ви говори? Че всичко, което се прави, е некачествено. Значи няма кадри. Трябва то, който е подписал, да се дадат парите на фирмата, трябва да бъде да поема отговорност. Да, никой не поема отговорност. Значи как подписваш нещо като сега, е некачествено? Говорим за развитието, говорим за отговорността. Нека хората да знаят. 2019 ли беше, мисля, че тогава беше, се продаде пети етаж на болницата. Така ли беше? За какво се продаде, господин Любев? За дом за стари хора. Така ли беше? Няма лошо. За така, стари няма стари. Лошо. Вече за... може и дискусията знаете ли, да знаете ли какво пишеше в решението за продажба? Okay. Че фирмата, която го купува, се задължава да разкрие до 10 работни места. Аз мисля, лично... че 6. До 10. Аз лично съм получил отговор от кмета Бручков. И каза, че... напротив, господин Тренчев преди 2 години на дебатите тук каза 40 работни места. Не, до 10 беше в отговор, който аз получих по памет. Сега, питаме, днес коя година сме? 2021 март месец. Кога се продаде пети етаж? Знаете ли? Май месец 2019 година. Колко време измина, господин Любов? Две години. Някой да сте видяли да излезне от общината и да каже, поемам отговорност, ще санкционирам фирмата купувач. Видяхте ли го? Тя може е санкционирана, без да ние да знаем, защото не е тайно. Не е санкционирана. Нека да излезнат. Сигурен сте, че не е санкционирана. Да излезнат и да ме опровергаят. Наложили сме санкция, завели сме дело за неустойка в съда.
да излезне някой от общината, 600, да не се крият като 600 мишки. 600 квадрата застроена площ за 153 хиляди лева. Така че на цената... Казаха, че било обидно малко. Той каза, че купи да, линейка. Това, на цената на линейка да, и половина. Това, е, това 600... добро управление ли? Това ли е добро управление? Казаха, че тази сума е обидна малко. Ето, аз ви питам, не, колко е реално тогава. Не, вижте, вижте. Да, ние не сме... не, вижте, аз не коментирам сумата, защото да, искам да ви кажа нещо друго. Да. За да привлечеш един инвеститор, аз разбирам и логиката на общината и на нейното ръководство. Ти трябва да му дадеш някакъв стимул. Сега, ако му искаш пазарна цена, той може и да не дойде в Петрич. Съгласен съм, продайте го, продайте го на по-занижена оценка. Ние сме съгласни и без пари да го дадат само точно, да, да се развива. Да, но, но нека, но къде са старите хора? Къде са старите хора от чужбина, от Гърция, от цяла България? Къде са? Къде са работните места 10? Няма ги. Еми, значи, защо го продадохме, като ги няма? Ето, вероятно ще ги има тия работни места, като се направи този дом. Е, кога? Е, сега. Чухте ли? След 3 години, след 2. Нали, 2 години минаха, откакто го продадохме. Не е само това. Колко, колко общински сгради имат се продадоха по селата? Господин, има ли възвръщаемост за тия села? Не? Жителите на селата на Петрич да знаят, че е редно, справедливо, даже и в закона го пише, но не помня точно колко беше, 30%. Всяка сграда, която се продава от, от тяхното село, имот и сграда, трябва да се връщат отчисления общината от парите в самото село. Да сте чули някое село да е получило от, примерно, село Гега. Знаете ли, че се продаде там училище Антон Попов, което аз съм играл там като дете. Футбол. Знам за училище, така, а училище това. Така, аз съм играл там като дете в футбол и съм имал страхотни спомени при, при баба ми. И това училище, е, мисля, че има мазе, има три етажа, продаде се за 25 000 лева или нещо. Да, не съм чул от общината да, да е дава част от тези пари за ново осветление на Гега, за нов път в Гега, за вода. И сега питам, да излезне управителя на ВК Петрич и да каже, и община Петрич и да кажат колко са абонатите на ВК Петрич в Гега и в Долна Крушица. Колко водомера има там? Аз ще ви кажа. Сигурно клонат към да се броят на, на тая ръка. Защо няма такива неща? Ми защото няма качествено водоподаване. Защото лятото са без вода. С, по цял ден. А колко жители са в Гега? Еми, може, добре, и 200 е да важно, са. Важно е, и 200 да са планински. Да е. Планински туризъм, искаме ли да развиваме в Гега? Нали, Чурилския манастир се направи 1 милион лева път там. Нали, знаете? Да, за, да, за Свети Георги, беше, за, та, да, за това прекрасно място. Предишто издание, господин Тайнев каза, че значи ти докато стигнеш до тоя ушким хубав път до Чурилски, ти си, вече си потрошил колата. Не, закърпиха ги горе до дупките. Закърпиха ли? Да. Ебала за това, нали, ашкол съм, както казваме на турски. Да. На турски ашкол съм, знаете ли какво значи? Какво означава? Да бъде любов. Ашкол съм. Нали, за... Е, сега, какво ни продавате? Любов с кмета ли ни? Аз се направих труда да се запозная. За, за последната една година са продадени над 100 общински сгради и имоти. Така, това е лошо ли, че са продали? Не е лошо, значи, обаче ние... Сгради, които постоят, трябва да има някакъв живот. Аз съм за това нещо, да се да, развиват. Така. Нали, обаче съм за това да... Както той каза, значи тези сгради не са строени от еди кой си, те са строени от родителите и за хората, на, да, за хората. На, на тези хора с техните труд, с техните... Какъв е упрека? Както той каза, да, част от тези пари да се връщат, защо трябва да отиват? Не се връщат. Защо трябва да отиват? Понето незнайно направление, не се тия хора, каква им е ползата от това, че се продава. Другия проблем за селата е липсата на делегирани бюджети. Сега, това за, е за липсата на делегирани бюджети, искам само аз да взема думата или я после да кажа. Аз това искам... е ваша болка, има ли развитие тази история? Да, то не се казва делегирани бюджети, а се казва финансов план. Така. Значи, най-отговорно го заявявам. Закона за местното самоуправление в България има поправка от 2020 година. Член 52. Това го казвам за, за юридическия екип на, на общината, защото изглежда те така... Не, не се вижда. Избирателно, да, избирателно се читат законите. Така. Член 52 задължава общинския съвет и кмета да приемат в бюджета, ето който сега го приеха на тъмно, да, да приемат финансов план, приходи, разходи,
текущи разходи, капиталови, забележете, за всяко едно населено място. Тоест, Карнаово толкова, Каврикирово толкова, разграфено. Господин Любенов, в този бюджет, който го приеха, го няма това нещо. И сега ще кажа новината тук, тази вечер. Така, слушаме. Следващата седмица аз лично ще подготвя жалба до съда, с която ще оспоря този бюджет. Това ще бъде първото. Не съм чул, поправете ме, ако греша, нека да излезе някой да ми каже, може да съм втори, нямам проблеми да съм втори, но мисля, че съм първи, който ще оспори бюджета на община Петрич в съда заради нарушаването на това изискване, на този член селата да имат собствени определени бюджети. Не бюджети, така да се каже, разходи за текущи нужди, да, за капиталови. Защото вижте каква е справедливостта на кмета Бръчков. Вижте, ето тук на камерата, са улиците, които ще се правят тая година. Така, и какво да. Така, вижте сега какво се получава. Слушаме ли. Държа да бъда обективен и честен с всички граждани. Не искам да противопоставям, аз живея в Карнаово, не искам да противопоставям нито Карнаово на Каврикирово, нито Карнаово на Коларово и така нататък. Искаме да сме справедливи. Така ли? Всички хора искаме да сме справедливи. Питам, справедливо ли е село Карнаово, което е, мисля, трето по големина след Първомай и Коларово, справедливо ли е село Карнаово да вземе 120 хиляди тази година за една улица, която да се ремонтира? А, например, давам пример, село Каврикирово тази година ще вземе 220 хиляди за канализация. Okay. Господин Любенов, миналата година Каврикирово е взело 160 хиляди за канализация. 220 плюс 160, 380 хиляди за две години. Карнаово миналата година взе 60 хиляди, тази 120 ще вземе. Okay. Колко са 180? Почти двойно. Двойно, значи Каврикирово взима двойно. Абе, господа общински съветници, господин кмете, къде е тази справедливост, бе? Значи, нали бяхте се изтъпанили, бяхте казали, че според броя на населението. Значи, ако Каврикирово има 1000 души, а Карнаово 1500, Каврикирово трябва да вземе една трета по-малко пари от Карнаово, ако сме справедливи. Така ли е? Аз искам да те... А как се разпределят парите? Е така, на тебе толкова, на мене толкова, кой как се е събудил? Пак на тъмно. На тъмно. И за това ще го оспориме в съда. Аз ще го оспоря този бюджет в съда. И ако спечеля, това ще бъде наистина голяма победа за всички села в Петрич. Тук делата се водят с години. Не, това ще протече по-бързо. Така, защото е много по-лесно, да. Така. И ще го спечеля и заради нещо друго. Не само, че нарушиха това нещо, а и в публичното обсъждане, което беше преди да го приемат бюджета, те трябваше да публикуват целият бюджет на интернет страницата. Знаете ли какво бяха публикували? Една страничка. Това ли е бюджета? Една страничка, да го скрият от хората. А закона казва, проекта за бюджета се публикува целия. Всичките му части се публикуват. Затова ли не се дават тия заседания, за да не се чува това нещо? Точно така. И за това аз искам хората да следят. Аз може и да загуба. Искам да им кажа и на господата, нали, аз съм губил дела, печеля дела, губа дела. Мен не ме е страх, ама е грам да загуба дело. Обаче, ако го спечеля, какво? Кой ще отиде там да се черви в общинската зала, че е приел незаконосъобразен бюджет? Кой? Най-интересно, че искам да питам, за този показваш. За този закон бюджет е подкрепено 27-8 общини. Ами да се срамуват всичките 27, които са го подкрепили тогава. Така, както разбирам, много не са се притеснили общински съветници. Ами да, каквото им е спуснато, това гласуват. Срам. Искам да покажем, че бюджета е за 16. Това е бюджета от 2 милиона, които се дадоха от държавния бюджет. Да, да. Значи селата в Петрич не са 16. Селата в Петрич са 55. Мисля. Къде са другите 40? Значи тези хора от малките населени места под 500 жители не са ли хора? Не са ли хора? Значи техните плащат данъци, взимат им данъците, обаче за тех нищо. Те не са ли хора? Точно и това може да го включиш. Мале, страшни неща задавате тук. Аз съм вече в фирмата. Да, да. Ма не, това е истината. Значи 40 села ги няма в този списък. Няма ги. Ето го, това е списък. И аз съм ето, говорил който с... не вярва, ето го. Реконструкция на улична мрежа, 16 села. Толкова е определил. Говорил с хора по селата, в някои села от 20 години.
Няма никакъв господин бюджет. Господин Вачев, айде, айде вас закона ви пази за един месец, да не ви потукат и вас прокуратурата, господин. Не, не, прокуратурата, аз прокуратурата съм много добър приятел с прокуратурата, аз си го комуникирам много добре с тях. Влагам елементи на ирония, но вие знаете, това жилто беше дебат. Това е истина, ние, което... Това, което се обсъждаше на национално ниво е симбиозата, прокуратура, местните феодали. Не, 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 сега ми инфраструктура, господин Петрич. Значи това лъжим ли, че, е, че всички улици на Петрич са усеяни с дупки, да не говорим за селата. Аз да ви отговоря, аз... Не се претиснявам. Каква е ролята на синята зона? Защо? Къде отиват приходите от синята зона? Нали за да се реконструират улиците? Господин Ломанов, мен изобщо не ме е страх нито от прокуратура, нито от нищо. Аз съм си самостоятелна единица, знам закона. Не знаят по принцип как се прави. Само ще ви кажа ще едно. Ще ми подхвърлят 100 грама наркотици. Не, нека ви подхвърлят. Значи, вижте, не се притеснявам. Абсолютно аз не употребявам наркотици. Нали? Аз съм спортист човек. Другото, което е... Един невинен човек, знаете как значи, ще ви стъпава. Общинската... Ама защо трябва да е така? Общинската политическа, така да се каже, върхушка, тя трябва да се притеснява от прокуратурата. Защото, ще ви припомня казуса с отстранения кмет на село Коларово, госпожа Величка Спасова. Знаете ли, тази история, знаете тази ли беше. Тя беше отстранена защо? По анонимен сигнал. Не, оставете защо. Сигнала беше от анонимно лице. Знаете ли кой ги прави тези анонимни сигнали? Някой от нейните противници. Това хората да го знаят. Анонимен сигнал, официално писмо, отговор имам от прокуратурата, че такова лице, което е подало срещу нея сигнал, няма на територията на Петрич. Това ли е морала на вас, политическите и опоненти, питам ви? Това ли ви е морала? Въпрос за порочните практики. Това ли ви е морала? За това става въпрос за порочните практики в правораздавателната система. Така. Накрая истината винаги побеждава. Истината ще победи. Ние победихме в съда с нея, възстановиха една работа, но не съм чул нито един от хората, които са назначили тая общинска избирателна комисия и тези членове, които гласуваха да отстранат, не съм чул да излезнат и да кажат: признаваме съдебното решение, съобразяваме се с него, сгрешихме. Никой не се сърди, че са сгрешили, ама да кажат... С какво, че са сгрешили. С какво тя стане неудобна? Ами стане неудобна с един много прост факт. Госпожа Спасова не е от големите партии. Тя не е от ГЕРБ, не е от коалиционните, нали, на... присъдружните партии. Присъдружни, да. Да, тя с това стане неудобна. Тук държа да отбележа, нали, в Петрич работим много добре с ВМРО и те, за разлика от националното ръководство, тук са истинска опозиция. Както съм аз. Нали, okay. Нейните политически опоненти, които някои от загубилите най-вероятно, направи това нещо. Но нищо, тя е един добър човек с идеи. Да, не ми се изглежда, че да, жена. Тя е един добър човек, но искате ли да ви кажа с какви проблеми се сблъска с това? Е, това, което говориме. Селските кметове са се превърнали, съжалявам, че ще го кажа, в сламени човеци. Бустански плашио. Буквално. Който иска да се обижда. Знаете ли защо? Защото ако решат да сменят една крушка, те пари нямат. Те или нямат. Две метли. Или две метли. Те трябва да дигнат телефона, да се обадат на секретаря, на замкмет, на кмет и той ще им каже, ще видиме другата седмица, по-другата. Значи тази дискусия се води и в София. Така. Защо не се закрият тези институции, кметските места? Не да се закрият, не. Да си остане само секретарска длъжност. Не, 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 бъркате. Кметовете са необходими, ама да им се дадат пари, бюджети, които да кажат, ето ти 5000 лева на тебе, така, за текущи нужди, бе, за текущи нужди. Когато похарчиш... Това на теория звучи добре, но чуйте, на практика похарчиш... кмета на Петрич решава колко точно пари. Така. Но когато похарчи селския кмет 1000 лева, той ще вземе фактура, касова бележка ще отчита, ще ги отчете на главния счетоводител и всичко е добре и всички са щастливи. Това звучи на теория, но не на практика теория. Не е така. Значи хората трябва да разберат, ако искате селата да се развиват, така, запомнете, трябва да подкрепате вашите кметове, онези, които са будни. Заспали, те е ясно, че няма какво да ги подкрепаш. Не. Но онези, които са будни, трябва да ги подкрепяте и да отидете с тях следващия бюджет в общината и да кажете, не съм съгласен нашето село да проси за пари. И искам да предвидиш тези и тези пари за това и за това. Това така, е решението. Сега ще помоля прекрасния екип в апаратната на телевизия БАС да има готовност да излъчим един репортаж, който
тези дни заснех от село Яворница, защото ми се ще да засегнем на чувствителна тема тук за петричани, читалищата по малките населени места. Нали, публична е тайна, че те разполагат с ограничени бюджети, с оскъдни средства, с лоша материална база. Въобще е трагична история тук и във вашия край. И по то, преди две години правих репортаж от село Яворница. Там местната секретарка, госпожа Валентина Яча, много активна жена, шапка и свален, че в тая немотия, въпреки успява да организира някакъв културен живот. Преди две години правих репортаж от това село и се оказа, че сега тази сграда, където е читалището, я превръщат в многофункционална сграда. Защо? Там, в тази сграда, защото е голяма, местът кметството, настаняват и лекарския кабинет. Няма лошо, нали? Всичко на едно място. Добре. Сега ще цъфне и върже тази сграда, защото ще потекат пари не само от по линия на читалищата, ще завъртат пари от общината и от по министерско ниво. Защото все пак е институция вече, кметството ще бъде там, лекарския кабинет. Преди две години правих репортаж от там и се оказа, че за две години няма развитие. Тази многофункционална сграда, която ще бъде кметството, пак подчертавам, лекарския кабинет, читалището няма туалет на уважаеми господа. Моля, колеги, видео. Китното село Яворница се намира на 14 км западно от град Петрич. Разположено е в подгорието на наносен конус на Яворнишка река, която спира почти до река Стромешница. Първите жители на селото са били българи. Това речи от факта, че и след падането на българските земи под османска власт, турците са си служили с българските имена на местностите около селото. В днешно време село Яворница се е наложило с това, че има мирно съжителство на три етноса. Като всяко село, и тук основните институции са кметството, читалището и училището. За съжаление, последната институция е закрита 2013 година, вероятно по демографски причини. Сега жителите на селото наброяват около 900 души. Последното средище на духовността в селото е читалище Антон Попов, 1948. Секретар на читалището повече от 20 години е Валентина Тачева. Тя споделя пред нашата камера, че както в цял свят, така и COVID-кризата се отразила на дейността на читалището. Ами тази пандемия, този COVID се отрази на всички зле, но най-вече на читалищата. Като всяко читалище и тук проблем е финансирането. Тъй като за да отидем на един фестивал, ние трябва да си платим много лошо, защото трябва да платим такса участие, пътни, ако е по-далече и нощувка. Имаме пак помощ от общината, като ни подпомагат, но тези средства, те са колкото за един или най-много два фестивала, а на другите ние си говорите, поемаме сами. Говорите един или два фестивала в рамките на годината? Да. Да, да. За повече? Ами, те отпускат на всички читалища за, това се казва, дофинансиране, но като хванеш един автобус и ти дадат 500 лева, то е да отидеш до Добринище и след това си поемаш сама другите. И сами се връщате пеша. Друг нерешен проблем на читалището е липсата на туалетно помещение. Това е обект на подигравки в цялото село. Ами аз съм отделна институция читалище. Т.е. вие не сте наясно. И като правят ремонт, на мен никой не ми дава обяснения защо ще има ли туалетна, няма ли. Но аз се надявам, че общината няма да остави така, да не обърне внимание да остане тая голяма многофункционална сграда без туалетна. Добрата новина е, че сградата, където се помещава читалището, става многофункционална. В нея са настанени лекарския кабинет и кметството. Така се очаква да постъпят повече средства за ремонт на сградата. Аз чух разговор с Димитър Танев, когато каза, че уръфани столове и сцена. Аз получих средства и ремонтирах сцената, като сложихме ламинат. Столовете са ни запазени, сградата вътрешно все пак е запазена. Отвънка имаме проблеми. Какви проблеми имат отвънка? Ами външно сградата не прилича на държавна институция, на читалище или на кметство. Дай Боже, всеки репортаж да ни завършва с добри новини. Особено за села като красивото село Яворница.
Песента е «Стана рано, босилка ми», си тръгне жената, защото читалището не е окей. Okay. Естествено, че влагам ирония в цялата тази история. Защо? Защото читалищата са едно от последните културни средища в тия краища, забити краища, огнища, на българщината, на духовността. И когато ние имаме такова обидно отношение към, защото това е обидно и срамно отношение, особено за община, която има 55 милиона лева, да не можеш да заделиш, не знам, 5 или 10 хиляди лева, колко ще излезе да се направи една тоалетна, и то в една многофункционална сграда. Можем ли да кажем, че това е образа на управлението в този град през последните години? Господин Вачев. Не им пука, някакси, че не им пука на тези хора, които управляват този град и тази страна. Но то българското загиване, виждате ли, че... Преди се оправдавахме с турското робство. Сега с какво се оправдаваме? Сега с друго робство. Това, да ви кажа, това е трагично, това е тъжно, което виждаме. Да, тя, между другото, госпожа Валентина Вачева беше, меко казано, дипломатична, защото, дипломатична, защото е страх да не бъде уволнена. Естествено, да. Но това е срамна работа тук за едно духовно средище. Да остави. Значи, вие много добре знаете, когато се строи една къща, какво се прави първото нещо, когато се прави? Вижте сега, основите. Покрив и основи. Тръгваш от основите, вървиш нагоре. Вижте сега, пак опираме до това. Огромна сграда без туалетна. Знаете ли, аз съм кмета на Петериш и ви казвам, няма пари, бе, господин Любанов. Няма пари. Ето и вие какво ми казвате? Как ще ме опланирате вие? Ами аз ще ви кажа сега. Няма пари за читалища. Защо заделям пари за едно умиращо село 900 лева, като по-добре да ги дам на петричани тия пари? Не, да не ги разделяме хората един на петричани сега. Велик... Дали логиката била така, където са повече населението там, да се заделят повече един пари? Един велик държавник преди много години го е казал. За да има една държава добра икономика и за да е добре, трябва да селата да са добре. Буров. Така, да. Така. Аз, когато пак ще се върна на моята кампания и на моите идеи, които се кандидатирах за кмет, едно от нещата, които аз предложих, е как да разходваме разумно парите, които имаме. Малкото пари, които имаме. Знаете ли един от начините как е? Да се ограничат, не да се спрат естествено, но да се ограничат обществените поръчки. Аз го казах, но ми бях опониран, че това не може да стане съгласно закона. Не може да стане. Има го това нещо, защото в община Садово, така, кметът, който съм разговарял с него, той там прави улиците с общинските дружества. Тоест, когато искаме, ето сега тук има колко? Имаме 2 милиона за улици. Нали така? Да. От тези 2 милиона всичките ще отидат в... ще се изпълни от някоя частна фирма. Или няколко частни фирми. Аз предложих общината да има багер, да има валяк, да инвестира, бе, да си купи, да си направи едно общинско дружество, което самото то да изгражда тая инфраструктура. Знаете ли, че това е позволено? И по този начин, като се елиминира примерно 20-30% търговска печалба, ето, вие сметнете от 2 милиона колко са 20%. Така. Нали? Ето, тези пари можеха да отидат за това читалище. За читалището на Яворница. Но ако имахме хора, които искат да ги съхраняват, които искат по-разумно да ги харчат. Защото е най-лесно да отидеш и да обявиш обществената поръчка, да се явят три фирми и да спечелят. Няма лошо. И това трябва да се случва. Ама дайте да направим едно общинско дружество, което да се инвестира в техника, в механизация и което да прави с малко пари улици, инфраструктура, ремонти на читалища. Знаете ли колко е? Купува се мазилка, купува се това изолация, прави се тая фасада на читалището в Яворница, без търговски печалби на фирми, само материалите и заплатите на служителите. Ще се назначат 20 човека работници, качествени работници, ще се намерят, има майстори с хубави заплати и тези неща ще се избиват.
ще си избиват, разбирате ли? Ама да има кой желание да го направи. Аз тук искам да предложа създаването на граждански съвети и функционираща система за контрол на всички проекти в община Петри. Защото такава няма сега. Няма всички граждански съвети, защото всички виждаме качеството и цената на тези проекти. Те граждански съвети как си ги представяте? Или, кой трябва да се включи в тия? Или може и той аз да се включи и вие, който той разбира от едни работи, аз от други. За да може идеята е много хубава. Идеята е много хубава. Аз даже и бих... Стига угаждат на някой с нашите пари. Аз това искам да кажа. Вие да бъдете граждански не, общински ние, съвет. Не, може да не, не говорех да се организира, защото този общински съвет е така от вас това, което разбирам, че не играе своята обществена роля. Според вас, може ли общински съвет, който каквото е внесено от кмета, кмета внася в общински съвет предложение да се продаде кметството на Яворница. Отиват 25 човека твърдо мнозинство. И всички безропотно гласуват. И всички гласуват да се продаде. После внася друго. Пак гласуват да се продаде. Видяли ли сте вие новина, това ще бъде новина, кмета да внесе 2-3 предложения и общински съветници да върнат и да кажат оп, отхвърляме тук мнозинство, колко там, 18 човека, не сме съгласни с тебе, кмете. Чули ли сте го това? Чули ли сте го? Преди 5 години го чух това нещо. Щом не го чуваме, значи... Нещо не е добре. Значи нещо не е добре. Нещо е сбъркано. Защото почваме да приличаме на Северна Корея. Един от проблемите на Корея, че няма опозиция. Северна Корея, знаете ли какво е? Ким Чен Ун, едни щастливи, здръпнати очички... И каквото каже Ким Чен Ун, и всички мигат кмета, и се покланят. Кмета на Самуилово, знаете кой е кмета на Самуилово? Кирил Стоянов ли беше? Как беше? Той, човека се го изяви в прав текст преди 3-4 години, тук в ефира на телевизия БАС. Той 4 мандата кмет, нали така? Да. Аз вика, откак съм 4 мандата кмет, тук никога не е имало опозиция на кмета. Жалко. И при Велю Илиев, и при сегашния кмет. Жалко. И си задаваме въпроса на пазарувана ли опозицията в този град? Сигурно е напазарувана, да. Сигурно. И затова ли няма опозиция в този град? Не е драма, че няма опозиция. Въпрос е гражданската роля. Гражданската роля, знаете ли с какво става? Има ли гражданска активност? Ако всеки един от тези 33 съветници, сред тях има и качествени хора, които аз много уважавам. Така. Например, нали, от ВМРО, тримата съветника, които и въпреки, не ги уважавате, защото са само опозиция, така ли? Другите не ги уважавате, защото не са опозиция. Не че не ги уважавам. Просто те сами, уважението трябва да го заслужиш. Как може винаги да си съгласен с кмета? Питам аз. Вие винаги ли сте съгласни с вашата жена, примерно? Чакайте сега, ако се разумни... Ако са разумни и отговорни... Мога да ви репликират, ако са разумни и отговорни решенията, защо да няма мнозинство? Еми, значи имаме едно перфектно управление, бе, хора. Щом винаги са съгласни общинските съветници с кмета, значи кмета е перфектен. Еми, ако тръгнем да питаме гражданите, мога да кажа, че са доволни. Иначе, ако е някое хубаво решение, защо всички да не го подкрепят? Ами, самия факт, че Димитър Бръчков и неговия екип са били подкрепени с убийствена разлика между тях, ГЕРБ и БСП, значи хората са доволни, нали? Нека да си го кажем и това. Еми, 16 900 човека гласували за него. Значи петричани са доволни от управлението. Значи са доволни, да. За това говорим. Но ако съберете аритметично гласовете моите на Стоян Божинов, който също направи много добро представяне, 4300, моите 2800, плюс у нея 1500 на един спуснат кандидат четвърти, близо 9000 колко там идват. Така. Ами това вече за съвсем малко не ни достигна да отидем на балотаж. Вие знаете ли го това нещо? Които не какво означава това? Че не всички са доволни. Значи, така да се каже, половината от тях, които са гласували за кмета Бръчков, не са доволни, защото са гласували за мен, за Стоян Божинов, за другия кандидат. Така ли? Проблема. Не всички са доволни. Не всички са доволни. Лоши, започнаха се някои проекти, затова хората... Признавате го, не беше толкова зле първия мандат. Примерно и затова хората подкрепиха, може би, обаче... Проблема вече хората са искали промяна,
А искали са прозрачност, това, което е липсало, да кажем, до 2015 година, и след това нито промяна в началото някаква, и след това единоначалие. Знаете ли какво значи единоначалие? Един човек решава. Не може един човек да решава. Аз е това, което каза Илия, граждански съвети. Аз даже бих го допълнил това негово добро предложение. Кмета за мене, ако е отговорен, трябва да има един бизнес съвет и всички големи работодатели, АББ, други фирми, големи, които трябва да техните ръководители да се срещат с кмета поне веднъж месечно, 12 пъти в годината, ако са 10-15 предприятия, които дават хляб на хората тук, хранат 50-100 човека персонал, и тези хора трябва да имат глас. И бизнеса трябва, като се съберат 20 бизнесмени, които хранят, да кажем, Петрич и селата или 50, и те да кажат: кмете, тук искаме от тебе това, искаме това, моля ти се, направи това, ще го направиш ли, как да ти помогнем? Това е диалог, това е прозрачност. Аз така го разбирам, аз така бих управлявал, ако бях кмет. С това да кана хората, които създават благото. Благото се създава не от някой, който мързелува вкъщи, нали, а от едрия земевладелец, той, който работи земята, той, който гледа животни, нали, това са той, който държи фабрика за дограма, примерно, и има 50 човека персонал в Петрич. Нали, и това са семейства, това са разходи. Защо този човек да няма думата? И защо всичките тези хора да не се събират при кмета и да споделят проблеми, предложения, които той да отразява, да си записва и да казва: това ще се опитам, това разбрах ще се опитам. Един от тук е оправо. Да, кажете. Тук искам, нали, да те допълна, че примерно който и да стане, нали, народен представител Петрич, може да предизвика да се направят работни групи за привличане на инвестиции в града. Защото може да се направят планове, проекти, и да се търсят инвеститори, може това, да не са само от това Петрич. Се отчита, да, това се отчита като едно от добрите моменти в управлението на община Петрич, привличането на нови инвестиции тук в града. Да. Хвалят се, че има, че са открити нови работни места. Открити са, нека да се разходиме пак по улиците на селата. Даже премиера беше тук миналата година, се, или по-миналата. Разходете се. Аз не съм откриха чул, разширението на АВБ. Колко 400-500 нови работи. Разходете се по улиците на селата. Ето, така. Не Карнаово, зайдете в Коларово. Аз ходя там също. Така. Еми, те всичките улици са под всяка критика. Не, да, дупки. Не, да. Те са ужасни. Те са за цялостно опряване. И хората, една улица, господин Любенов, една улица на година, като се прави във всяко село, вие си сметнете след колко години ще се оправят. Това са много улици. И значи тук какъв е, тук имаме сгрешено мислене на тази общинска управа. Дайте на тези села възможност да генерират приходи, да си изкарват приходи. Връщайте част от данъците, които плащат селата. 30%, 40%. Нека да седнем да говорим, ще го решиме. Аз не съм най-умният да казвам решение. Но да се връщат част от парите към тях и те да казват: тази година почваме от центъра. Защото за мен най-логично е следното. Почваш от сърцето и вървиш към периферията. Почваш от централните улици. Първа, втора, трета, четвърта, вървиме и обхващаме накрая цялото село и всички улици в Коларово, ако са хубави, ще има къщи за селски туризъм. Като си дойде някой, да кажем, богат софиянец, нали, с хубавата кола, на него ще му е кеф да гледа беласица, да си паркира колата и да не му тропа и да не му падне кафето, да си изцапа костюма. Нали така? Еми няма да стане скоро това, уважаеми. Уважаеми съграждани, това няма да стане с това управление. И на централно ниво, което гласувате за ГЕРБ, аз го казвам категорично. Всичко без ГЕРБ, която и да е коалиция за България, ще бъде благоволение, Божие благословение, който и да се коалира друг, само не тези хора. 10 години, 11 вече се уморихме. Искаме нещо различно, аз поне искам. Който иска от джипката да му казват какво да прави, аз не искам. За мене има в България и други достойни хора, които могат да са министър-председатели. Не само Бойко Борисов, извинявайте. Стигам. Значи, замислете се, бе, хора. Веднъж те избират, втори път те избират. Ма не се ли уморяваш, бе?
Аз, примерно, ако съм два мандата кмет, ами честно да ви кажа, ще се натрупа една, умора, защото това е тежка работа. Аз не му завиждам и на кмета Бръчков, и на него не му е лесно. Но това е тежко. Как искаш и трети и четвърти мандат да управляваш? Значи ти си маняк за власт. Ти си маняк за власт. А такива маняци на нас не ни трябват. Да. Разбирате ли? Тук е това, което засегнахме с предишния гост, това предаване Гласът на Петрич, увеличението на данъците в Петрич. Петрич е един от малкото градове в Пиринския край, в тази страна, където се дигнаха увеличението на данъците. В същото време на въпросната пред КНСБ, ГЕРБ обещаха да не вдига данъците. Е добре, на национално ниво не се вдига данъците, на местно на ниво се дигнаха. Какво наложи това увеличение на данъците? Вашия прочит на тези събития. Това е куштунство. Това се рефлектира върху най-бедните хора. Според мен... Не, какво го наложи? Това. Какво го наложи? Не знам какво го е наложи. Аз ще ви кажа какво го наложи. Това е по-запознат. Еми не, аз ви го казах. Ето, ще се върнем пак в началото на интервюто. Помните ли какво ви казах? Не помните, ще ви припомня. За кое? За сметосъбирането. Помните ли, че предходният договор за предходните 5 години е бил на стойност за целите 5 години 5 милиона лева. Така разбрах. Какво? Сега е увеличен на 8 милиона. Какви беха аргументите се дигна данъците в Петрич? Така, 3 милиона лева повече разходи. Еми ето ви го аргумента. Трябва да платим 3 милиона лева повече, за да ни е по-чисто. И питам хората, по-чисто ли ви е? Защото на мен не ми е по-чисто. И ще кажа една друга новина. Завел съм жалба против община Петрич в лицето на кмета Бръчков за дискриминация. Защото той на... Вие куп дела се хванахте. Да. Не. Защото той е определил, че в Карнаово ще събират букука 3 пъти месечно, а Карнаово плаща точно толкова данък, колкото плащат селата с по 4 пъти. Mm-hmm. Коларово, Първомай. Е как така плащам едни същи данъци и моя букук 3 пъти? Ма чакайте, няма никаква логика в това нещо. Okay. Ето ви ги нещата. Това кмета ли го е решил? Кмета го е решил. Съвет? Кмета с негова заповед. Ето да излезне като мъж и да каже, аз го реших, тези хора ги направдах. Така че питате, защо се увеличи, защо се налагаше увеличението на данъците? Защото имаме 3 милиона лева повече за чистота. Разходи за чистота. Ето ви един аргумент. Това е един, има и други. Да. Но това е един. Вчера, онзи ден, във Фейсбук направих пост или е много активен и той ги следи и вижда, че улиците в Петрич, според мене, а и според много други хора, са потънали в прах. И направих предложение. След целия зимен сезон, след всичките опесечавания, редно ли е сега в началото на пролета ние да получим миене на улиците? Редно ли е? Редно е. Колите са с прах. Нали, малки деца, майки се разхождат, тротуарите са с прах. Хубаво ли е да си измият? И знаете ли какво ми казват някои хора? Аз направо съм възмутен. Ки ги измият, вика за 6 май ги измият улиците. Един път годината. Един път годината. И това ли ви е достатъчно? Ние един път годината ли се къпеме, бе? Ама извинявайте, много такъв народ, бе. Тук е опасния въпрос за тази вечер. Ама дайте да ги измиеме два пъти пролета, два пъти лятото. Как така? Да е чисто, да е хубаво. И къде са тези хора от отдел екология? Къде е кмета Бръчков да каже кога ще се измият тези улици? Бе, искаме нещо елементарно, бе. Вода има, в Струма има вода, в Луда Мара има вода. Приемате ли предизвикателството да застанете тук в ефира на телевизия БАТ с представител на, примерно да кажем, кандидат депутата на ГЕРБ? Приемам. Господин Георги Динев. Приемам. Нека той също да дойде да каже какво ще предложи. Аз му казах едно предизвикателство. Да излезне и да каже, ще се ангажира ли да лобира в партия ГЕРБ, ако го изберат, аз му пожелавам, нека го изберат. Всеки Петрич трябва да има представител. Да има представител. Да, но ако той, иска да го изберат само за да е депутат, без да каже черно на бяло от тук в това студио или в друго студио, ще предложа три неща, Три конкретни неща. Това ще предложа като законодателно за хората да живеят по-добре. И аз му казвам едното. Предложете ми, господин Динев, предложете пенсионери и деца, малки деца и пенсионери да не плащат ДДС върху лекарствата. Ето едно хубаво предложение. Ще го предложите ли? Да, трябва да приключваме, защото след малко предстоят новините. Благодаря ви за това участие. Ще се опитаме да организираме
Другата седмица, между другото, ще има дебат, с който ще вземат участие представители на БСП, на ВМРО, ще бъдем големите играчи, ГЕРБ и така нататък. Ще бъдат поканени официално, още утре ще ги поканим официално на такъв дебат, за да чуем позициите на големи, защото сега вече ще излезе, че плюеме тук властта. Извинявайте, само едно нещо ще кажа. От всички... Вие сте нови играчи. Ние сме нови играчи. Аз на мене ми прави... Финално изречение, защото са малко новините. Понеже много хора ще гласуват за Слави Трифонов, на мене също в началото ми беше симпатичен, но с това нещо, че се крие и не ходи на дебати, аз не знам хората как го намират за нормално да избереш някой, който не се е явил публично, е така, ето ще се явят ВМРО, БСП, аз съм и в ВМРО, има много качествени хора, адвокати, в БСП има много качествени хора. С две ръце да гласувам за тях. Както се казва, суверена решава. А как ще гласуваме за хора, които не ги виждаме? Искаме да ги видим тези кандидат-депутати. Изтърканата плоча е суверена решава. Ама как ще... Но крайна сметка зад колисието плаща нашите грички. Да, ми то... Така, благодаря ви за това участие. След малко следват новините на телевизия БАЦ, представени тази вечер от Любка Митева. Thank you.